Здравейте и добре дошли на конкурсната програма на Международния младежки фестивал на изкуствата Музите, раздел Кино. Имам честа да представя журито в състав: Алена Пейкова, завършила театрална режисура и актьорско майсторство в Комрадски държавен университет Молдова; господин Борис Лазаров, режисьор и сценарист, редактор, журналист, режисьор в телевизия Цариброд, Сърбия; госпожа Людмила Шебеленко, завършила режисура в Комрадски държавен университет Молдова. Ще започнем с прожекция на филма "Говореща тишина", посветен на композитора Кирил Милчев. Сега искам да споделя, че съчетаваме събитие в събитието, предвидено е в рамките на Международния фестивал на музите да се направи такъв един момент, посветен на композитора, музиканта, педагога Кирил Милчев, който беше част от международното жури към музите, но тази година на 21 май почина. И нейните филми, заповядайте. Той е дело на хора, репортери, оператори от Радио Усмивка, светирано в Германия, с офиси в София, на млади, на Виолина, на Мария и други, които са част от екипа, на монтажистката Стефани Спасова от Втора английска. Има архивни кадри във филма, които са ни предоставени от самия Кирил преди да почине. Да, и на Пламена Ерон, с която също беше изключително близък. И така, да гледаме филма. Извинявайте, много се развълнувах. Кирил наистина беше много специален човек и аз съм щастлива, че го познах. От Хляб Божи. Един музикант, който успява не само в България, но и в Норвегия. И пък там, където родният дом го чака. Не е важно колко си живял. Аз искам да благодаря на Виолинка, аплодисменти за нея като оператор. Мисля, че тя се свърши защото без вас това нямаше да се случи. Благодаря на Пламена и на Ан Мишел. И аз искам да помоля Ан Мишел да заповяда на рояла и въпреки, че претърпя малка контузия, се надявам да се умее да изсвири двете кратки пиеси на композитора Кирил Милчев пред публиката, която сме тук. Благодаря ти, Ан Мишел. Кирил Милчев. Предполагам, че всеки от вас беше докоснат от тази красива музика. Сега искам да поканя Андрея да прочете един стих на Кирил Милчев тук. Тя е едно много талантливо дете от Чешката република, което е част от гостите на фестивал на музите. Така че заповядай, Андрея, микрофонът е твой. Бяла мечта. Покрив от сняг на света едно, като в приказното свят красиво лето. Чисто и бяло кукиче със симър, по сняг изпоява пролета сегарите. С дух оцелява и с надежда една за ново начало и с бяла мечта. Кирил Милчев. А сега следват две прожекции на филми от ученици на Българското училище професор Иван Шишманов в Виена, Австрия. Първият филм се казва "Моят роден край" от Дарияна Рачева от 8 клас.
Мотора. Всяка година с нетърпение очаквам лятната ваканция. България винаги ме запознава с морето, планините, земята, затова направих някакво видео с снимки, които най-много са емоционални в филма. А сега продължаваме с филма Моята България на Стивън Казер от 9-ти клас в българското училище професор Иван Шишманов, Виена, Австрия. И сега, общо взето във връзка с това, което гледахме, продължаваме с едни филми на Национална професионална гимназия в прецизна техника и оптика Михаил Василевич Ломоносов. Филма се казва Там, където знанието живее. Документален е филма и е проект на 4 професионални гимназии, което по своето същество е предизвикателство. Защото да направиш нещо с един такъв по-широк екип, който не само няколко ученици, ами 4 директори на гимназии и един незрящ учител, между другото. Невероятна. Да, ще видите всичко в филмчето. Предизвикателство е, защото е направено за много кратко време. Знам дали им е лесно, което на просветата. Не е било лесно, но тези първи просветители, които познаваме сайците на историята. Но те го правят да изглежда някак лесно и естествено. Винаги са усмихнати и готови да помогнат, да подкрепят, да съдействат. Това са моите. Връзката помежду нейното задължение, за нас тя е живителна сила, необходимост, стимул и най-вече мотивация. За себе си знаем, че се нуждаем подкрепа, а понякога дори от сериозно побутване. Мотивираните учители ни дават такава подкрепа и ни помагат да вървим с повече смелост и увереност в посоката на знанието и на достойното ни по-добро бъдеще. До този момент най-хубавите ни спомени в училище са свързани с динамиката и с живота и възстъпно. Чувстваме това, което ни свързва, а именно словото. Ден, в който се срещат традицията и новаторството. 24 май, най-българския празник. Удостояването ни с документална български са ужасно признателност. Предизвикателството в нашата гимназия е учител по философия и гражданско образование Иван Бузуков. Колегата е незрящ, но повече от 15 години се справя с голям професионализъм и при него най-важното е, че той печели уважението на учениците, а не го налага. Казвам се Иван Бузуков, наближавам 50. Учител съм по философия. И сега ще ви разкажа как стана всичко. Завършил съм философия и политология в Софийския университет Климент Охридски. Желанието те да бъдат получавани. Иначе аз се обучам, да бих връчил с огромно удоволствие награда на някакси изпитам да получавам такива. Може да бъде трудно представен така, че да събуди повече вниманието в зрителя. Смятам, че огромна роля, за да бъде атрактивен и гледан, е човекът, който ще го режисира и монтира, който ще направи заснемането, осветлението на хората, които говорят. И този човек сега е сред нас. И това е Християн. Ела, кажи какъв кошмар беше и колко денонощия точно да спа? Общо взето 2 денонощия. Абсолютно. Последните 2 от тях. Общо взето всичко стана в много кратък период от време, но просто трябваше да се организираме да снимаме, да го монтираме най-вече. Ако някой ме пита колко часа съм монтирал, не знам. Питай колко часа спа. Не съм. Може би 2, не знам. Ако имате някакви въпроси по филма, ще се радвам много да отговоря на тях. Ако нямате, да отивам зад камерата. И преминаваме към следващия ни филм,
който също е документален. За мен той е също така трогателен, защото е посветен на старите хора, които живеят в малките селца и са наши баби и дядовци, изкарват си прехраната с всичко, което им дава земята и домашните животни. И в крайна сметка се оказва, че са изключително достойни с посланията, които ни остават. Филма е на Евета Богданова, също наша ученичка. С нейни ученици завърши училище, а е правен миналата година, когато тя беше 11 клас. Коя работа ти харесваше най-много? Най-много ми харесвало животновъдството, защото си бил спокоен, самостоятелен и ти подреждаш работата по свой начин. Какви живота глеждаш? Гледаме крави, кокошки, прасета и все това. Как ги гледаш? Сутрин ставаме, отиваме при съд. Как беше начинът ти на живот тогава? Начинът на живот тогава е бил по-спокоен. Вече всичко беше по-евтино. Можеш да се задоволиш и да купиш. Иветка не е тук сега, защото Мониш вече работи, кандидатства, приятел. Отразиха нашите ученици, точно така Здравко е тук. Бяха на стаж в Португалия миналото лято. Първият филм е Поглед над Португалия. Нашето приключение започва в едно малко градче. Монтижо е една малкото общини в Португалия, окръг се добро, чието съставни части не са свързани. В положение на векове носи името Ардея Галега и в 1930 година започва да се нарича Монтижо, поради факта, че вече е малък град, а не село. Набира се в столичния район на Език. Миналата година бяхме на стаж в Португалия. Трябваше да изготвим няколко филма, но за сега ви показвам един. Ако се покаже интерес, има още много години пред нас, ще ви очакваме тук. Какво ще да кажа? Бяхме разпределени да работим по различни фирми, там придобихме много качества за най-различни неща, но като цяло беше едно прекрасно изживяване в една чужда държава, в която за първи път отивам и беше една от най-големите емоции, които съм изживявал някога. И просто исках да я отразя. И сега какво красота ще А сега ще пуснем още една красота в Португалия, това е океанариум в Лисабон. Това е импресия. Само кадри. Смятам, че ще ви хареса. Филми на завършили студенти, вече режисьори в сферата на киното и това са вече по-възрастни колеги. Чудото филма на Иван Йотов, който е режисьор и продуцент на свободна практика, завършил Нов български университет през 2017 година, работи в сферата на документалното кино и аудиовизуалния спектакъл. Този филм "Чудото" разглежда темите за греха, наказанието, чудото на вярата.
една анимация, с която искам само да освежим настроението. Ясно е, че това е на Настимир Цачев, точно той е роден 1956 година, аниматор, художник, режисьор. Над 50 филма, доставки, реклами има, работила по различни проекти в Унгария, Германия, в Лондон по няколко проекта за режисьора Тони Уайт. И от 1992 година има продуцентска фирма негова, наглава Настимир Цачев, преподава анимация в Арт колеж. Това е за автора. И сега да пуснем филма. Сега обаче минаваме на по-тежните теми. Филмът, който следва е Антракт. Той е на Мартин Динков, завършил Международен институт за картина, звук и кинорежисура в Париж през 2003 година. Той е кинорежисьор, сценарист и поет. Живее между Париж и София. Антракт е 8-ият му играен филм, късометражен, награден на редица международни кинофестивали и първият филм на Мартин Динков, изцяло заснет в България. А не последното. След това обаче не сте забравили. Кафане, пиване и купонче. Иначе залата пак се пука по шеловете. Имате още 10 минути. Това не е фалшивия нож. Истински. Какво? Не ми гледаш. Антракт! Пускай завеса! Пускай завесата! Още една тежка категория следва. Филма се казва Покрив. Той е на Милена Николова, сценарист, продуцент и режисьор, завършила психология, а през 2022 година защитава диплома по режисура в Нов-Български университет. Основната ѝ работа е като менеджер на HR консултантска компания, с подбор, оценка, обучение, развитие на управленски кадри, паралелно с това има и творчески проекти и създава два късометражни филма Утрин и Покрив. И сега ще пуснем да гледам филма Покрив и за него ще няма да говоря. Да не го повредя. Това изберете семейна лекаря от тяло. Ясно. Не. Аз първо минах през Южния мост, но там имаше огромна опашка. Не ми се чакаше и отидох до Кулата. И там опашка. Може би по нещо петък. Сигурно. Тук не може да е точно. Аз съвсем... Да, аз съвсем случайно разбрах. От вестника. Следващия филм е Алиса в реалния свят, режисьор и сценарист Иван Балчиев. Филмът е доста абстрактен и следва съзнанието на младите хора да се нежно да обичат и да бъдат обичани. Ще го гледате този филм. Значи Иван е завършил кино и телевизия в Българския университет и журналистика и медии в Свети Климент Огнитски университет Софийския. В момента следва трета магистратура дигитални изкуства на Националната художествена академия. Нека видим какво е.
на Мирослав Трифонов, който е с разностранни занимания, веб дизайн, 3D визуализации, медиа, изяви, късометражни филми, благотворителност и той определено е създал един малко елитарен филм в случая, който всеки ще го оцени по-своему, аз няма да говоря за него. Всички, които се отказаха, бихте ли се представили? Борис Лазаров от Република Сърбия, град Цариброд, човек, който се занимава с театър, телевизия, филми, документални и така нататък. Вие сте председател на журито за кино тази година на 17-то издание на фестивала Музите. Бихте ли споделили нещо като впечатления? Как протича фестивала тази година? Аз така мога да изразя само така положителното си мнение за това, което видяхме с другите членове на журито. Отгледахме всичко, което е пратено. Емоциите са положителни. Разбира се, категориите са няколко. Каква е възрастта на участниците, такива си произведенията. Това, което мога да кажа, че се забавлявахме, всичко отгледахме и вече оформих си някакво мнение, къде ще отидат наградите. Това, което ми направи впечатление, че много млади хора искат да се занимават с киноизкуството и мен това особено ме радва. А вашето участие в фестивала какво е? Моето участие тази година е като театрален режисьор с детската трупа, детската сцена на театър Христо Ботев. Това е театър на българското малцинство в Сърбия. А за коя поредна година сте тук? Ние сме за пръв път на този фестивал. Аз се надявам, че няма да е последен, дано ни поканят отново. Бихте ли споделили какво е фестивала Музите за вас? Фестивала Музите за нас е, както казах, за пръв път сме нещо ново, нещо, което за пръв път откриваме. Мога да кажа, че много добре бяхме посрещнати тук и от самите организатори, но трябва да споделя и да подчертая и това, че ние сме тук благодарейки на Изпълнителна агенция за българите в чужбина и преди всичко благодарейки на госпожа Лили Спасова, на която ето и чрез вашата медия искам така лично да й благодаря, че направи този жест към нас. Ние не сме и малка група, ние сме 23 човека тук. Това струва и парите, трябвало да бъдат от някъде намерени. И аз още отново и на нея, и на госпожа Манджукова така благодаря от сърце.